Имаме идея да направим един скромен знак, че все пак Джон Уолтън е бил тук в продължение на доста години, повече от десетилетие. Но все още това е в проектна фаза и не смея да, не съм човек, който поема обещания, ангажименти, които не е сигурен, че ще изпълни. Нека да оставим времето. Аз мисля, че имаме идея, имаме и хората, които ще помогнат, така че надявам се тук да има нещо по-значимо в памет на Джон Уолтън. Първо искам да кажа, че тази идея възникна непосредствено след смъртта на великия Уолтън в края на юни месец 21 година. В този ден, в който се случи това тъжно събитие, съпругата му Ирис веднага уведоми Валери Симеонов и оттам насетне още на следващия ден започна така, прокрадна се в началото тази идея. Впоследствие тя се избистри и бе съгласувана с самото семейство. Към този момент има чертежи на цялата композиция, която ще бъде монтирана там, които са предоставени и на общинската администрация за одобрение, тъй като мястото е общинска собственост и ще бъдат оформени като дарение. Този монумент, който представлява дъгообразни пейки с дължина на дъгата около 6-7 метра, изработени от масив камък, и върху тези пейки ще стои в естествен ръст фигура от месинг на Джон Уолтън, гледайки строго на изток, там откъдето на 1 юли изгрява слънцето. По този начин ще отдадем нашата почет и уважение към големия приятел на България, който аз бих могъл да нарека и повече българен от много други българи, защото имат 19 филма, които в периода 2009-2011 година с телевизия СКАТ са направени за различни общини в България и тези филми са хит, който се върти в тези общини, запознава хората, включително ни дават толкова знание, колкото ние самите не сме усещали и сме можели да видим от красотите на България и пресъздадени по един великолепен начин от великия Джон. Пейките са лично дарение също от Валерий Симеонов. Наложи се така да поставим първо тези пейки, а не да открием готовия монумент, защото по изрично желание и настояване на семейството, на съпругата му Ирис, на сина му Патрик, на дъщеря му Натали, те искаха да дойдат в България през месец март, тъй като оттам нататък имат други ангажименти, а ние за толкова кратко време нямаше как да изработим целият монумент. Затова се взе компромисно решение, при тяхното идване да има монтиране обикновени пейки, които между прочим след това ще бъдат демонтирани и предадени на кметството на Каменбряг и ще ги монтираме пред самото кметство на Каменбряг ведно с тази месингова табелка, така че и те ще останат да показват кой е бил Джон Уолтън и колко голям приятел бил на България. Месинговата табелка беше донесена от семейството и беше монтирана на тези пейки, които са там в момента. Ние сме стегнали организацията с Валери, защото участвам в тази организация, но всичко зависи от скулптура, тъй като фигурата, знаете, че месингова фигура в цял ръст, все пак скулптура трябва да отдели достатъчно време. Искрено се надявам да можем това да го приключим преди 1 юли и на 1 юли да можем да го монтираме и да не го свързваме с избори, защото се надявам, че избори няма да има до 1 юли.